То 10 минутки снима и спира той. Сега цъкнах на нов клип. То ти си му направил такива настройки? Да, аз съм му направил. А, не. Разбирам, аз че да му направя настройки. Сестра ми. Аха. Долу горе зия се вижда нещо. Охо, ето го. Ко? Малък пискил. Аре ба, ти играй ни дей много знава. Малък пискил. Кога го видя? 23 време. Какво да го видя? Да. И аз тъй си помислях. Майка ти мовчичка да я бъмръс. Престани да псуваш, бе. Ръкавицата сложи ли? Да, готов съм. Само тук да не е да затъванка, ама каквото и тако са. Значи има 1 метър. Охо, ела. Тигърче. Дай, обърни го само веднъж още. Чай да видя къде е куката. Бре. Дръжай, чекала сюда ми. Ек се ти купеле, да. Стой тук. Само да видим къде е куката. Той е глътнал, къде? Мама. Бибито ми то. Дай да го тукам. Май ме да го сърничката ми тя. Айде, чукни майко си в те. Айде, чистото. Дай следващи. Те, спирам го този филм.